Здравейте! Сега ще ви споделя един дълъг списък на различни емоции, които са около 500 на брой. Защото емоциите променят не само настроението ни, те влияят на нашето здраве. Отделете специално време, докато слушате това видео, защото ви препоръчвам да си приготвите лист и хартия и да запишете всички емоции, които ви докосват вътрешното състояние. Всъщност те говорят много за вас, това, което вие носите в себе си, а даже може и да не подозирате. Едно лесно упражнение, което може да правите, когато усетите, че изпитате някакво негативно чувство, спирате се за момент, поглеждате в себе си и си признавате: да, в момента аз изпитвам примерно гняв. И след това заявете: аз приемам и признавам, че в мене има гняв. Не сега изпитвам гняв, а в мене има гняв, защото това, което се проявява, то съществува вече в нас. Аз приемам и признавам, че в мене има гняв и му давам място, защото нищо човешко не ми е чуждо. Аз казвам да на гневът в мен. Дишайте и издишайте и позволете на този гняв да съществува, защото той така или иначе съществува. Но когато го признаеме, когато му дадем място, вече може да го освободим с любов, като му кажем: благодаря ти, че беше част от мен, но аз сега те пускам с любов и благодарност. Дишайте и издишайте и си представете как с дъха ви излиза всичкия този гняв и напрежението, което носите. Необходимо е да се даде достатъчно време, за да се освободи всяко едно чувство, защото то в дълбочината му се корени нещо, някаква случка и преживяване, което има, но за това учим в другите видеа. Започвам с емоция апатия. Абсурден, апатичен, без хумор, безнадежден, безотговорен, безполезен, безпомощен, безразличен, безсилен, безмислен, безстойностен, безстрастие, безчувствен, втвърден, вцепенен, деморализиран, депресиран, забравящ, загубеняк, запустял, заседнал, застоял. Защо да се занимавам? Изгубен, изолиран, изоставен, изтощен, изцеден, изчерпан. Каква е ползата? Летаргичен, механичен, мрачен, муден, мързелив, мъртъв. На кой му пука? Натъжен. Не ми пука. Не мога да спечеля. Неактивен, невидим, невнимателен, невъзможен, незаинтересован, незачитане. Нека почака. Неподвижен, нереагиращ, нерешителен, неудовлетворяващ, нефокусиран, нечувстващ, неясен, обезкуражен, обречен, объркан, отегчен. Отказвам се, откъснат, отнесен, отрицателен, отегчен, отчаян, отчужден, пасивен, песимистичен, победен, предавам се, претоварен, провал, пропилян, разочарован, сам самичък, скучен, слаб, спад, студен. Твърде късно е, твърде млад, твърде стар, твърде трудно, твърде уморен, фатален,
шок. Емоцията скръб, изоставен, агония, ако само, безпомощен, болка, виновен, горкия аз, депресия, дистрес, душевна болка, забравен, загуба, засрамен, защо аз, игнориран, измамен, измъчен, измъчван, изоставен, копнеш, малтретиран, меланхолия, мизерия, мрачен, на никой не му пука, наранен, не е честно, неадекватен, нежелан, необичан, необратима загуба, неразбран, неутешим, нещастен, никой не ме обича, нищо не помага, носталгичен, няма да успея, обвинен, опечален, опустошен, отлъчен, отхвърлен, отчаяние, песимизъм, посинял, предаден, пренебрегнат, пропуснат, разкаяние, разкъсан, разочарован, разстроен, с разбито сърце, скръб, скърбящ, смутен, съжаление, съкрушен, сълзлив, твърде трудно, траур, тъга, угризение, унизен, уязвим. От емоцията страх, без думи, безпокойство, блокиран, в капан, виновен, гадене, загриженост, замръзнал, застрашен, извинителен, ирационален, искам да избягам, истеричен, колеблив, кошмар, лошо предчувствие, напрегнат, недоверие, неистов, неприятен, нервен, нерешителен, несигурен, неспокоен, неуверен, опасен, отбранителен, отлагане, паника, парализиран, параноичен, плах, подозрителен, потиснат, потаен, предпазлив, претоварен, разобличен, самосаботаж, скептичен, смутен, срамежлив, страх, страхливост, студена пот, суеверен, цинична треска, съмнение, твърде оплашен, травматизиран, тревожен, треперещ, ужасен, отклончлив, уплах, уплашен, уязвим, фобия, хаотичен, хипербдителен, хиперфокусиран. От емоцията страст, аз искам, алчен, амбициозен, апетит, безмилостен, безразсъден, безсърдечен, взискателен, възбуден, вълнение, глад, див, егоистичен, екстравагантен, експлоататорски, жажда, желание, забравяш се, завист, задвижван, изоставен, интриги, контрол, купнеж, лаком, лакомия, либидо, лудост, маниакален, манипулативен, надценяваш се, натрапчив, ненаситен, непреодолимо желание, нетърпелив,
никога достатъчно, никога задоволен, нуждаеш се, нямам търпение, обсебен, отчаян, очакване, по-малко от, подъл, порив, поробен, похотлив, прекомерно, претрупване, преувеличаване, прияждане, привързан, придобиващ, пристрастен, притежателен, разхищение, ревност, рискован, свръхамбициозен, силен купнеж, силно желание, скъперник, слабост към, съблазнителен, сърбеж, трябва да го имам, фиксиран, фрустриран, хищнически, чувственост. Емоция гняв, агресивен, антагостичен, аргументиращ, атака, безмилостен, безскрупулен, безразсъден, бесен, брутален, бунтовнически, буен, бесен, бесяване, войственост, враждебност, вулканичен, възмутен, гаден, гневен, груб, деструктивен, дивак, експлозивен, жесток, задушаване, злобен, злопаметен, злонамерен, злоупотребяващ, зъл, изнервен, инат, кипящ, кисел, къкри, лош, луд, мрачен, наказателен, наказващ, намусен, насилствен, настояващ, натискащ, нацупен, негативност, негодование, нетърпение, нечестив, омраза, отвращение, отмъстителен, отмъщение, пасивно-агресивен, пробуждане, предизвикателен, презрение, разбунтуван, раздразнен, разяждащ, разярен, ревнив, саркастичен, свиреп, сприхав, стоманен, строг, суров, съпротивителен, темпераментен, тлеещ, убийствен. От емоцията гордост, арогантен, безкомпромисен, безпарадонен, безчувствен, безупречен, благочестив, високомерен, властен, готин, догматичен, егоистичен, егоцентричен, едно нагоре, затворен, злорадство, знам всичко, играеш мъченик, изолиран, инат, критичен, леден, лицемерен, над всичко, надменен, надменност, надут, надценяване, напомпан, напудрено говорене, нарцистичен, неотстъпчив, неподчинителен, неуважителен, никога не греши, осъдителен, отдалечен, оттегчен, отричане, отхвърляне, перчене, по-добър от, по-свят от теб, погълнат от себе си, покровителствен, помазен, праведен, превъзхождащ, предубеден, претенциозен, разглезен, с мнение, самодоволен, самонадеян, самохвалко, самодоволство,
себепоклонение, себепрославен, снисходителен, снобски, специален, стоически, суетен, твърд, тесногръд, фалшива доброта, фалшиво достоинство, фалшиво смирение, фанатичен, хваля се, хитър. Започваме началото на положителните емоции. Кураж, авантюрист, адаптивен, адекватен, аз мога, активен, балансиран, благоразположен, бодър, в настроение, възприемчив, въодушевен, гъвкав, даващ, динамичен, доблестен, дръзък, енергичен, ентусиазиран, жарък, жив, издържлив, изобретателен, изследователски, инициативен, интегритет, компетентен, любящ, мечтателен, мотивиран, мощен, находчив, нащрек, независим, непобедим, непоклатим, непринуден, несъпротивляващ се, неуморим, обнабежден, удохотворен, оптимистичен, остроумен, отворен, отдаденост, отзивчив, охотен, перспективен, подвижен, подкрепящ, подсигурен, положителен, посветен, постоянен, почетен, приключенски, радостен, разпален, решителен, съжелание, самодостатъчен, светъл, сигурен, силен, смел, способен, сръчен, страстен, съзнателен. Емоция приемане. Аз имам. Благосклонен. Безопасност. Потока. Великодушен. Внимателен. Всичко е наред. Възприемчив. Въодушевен. Грижовен. Добра воля. Доброжелателен. Добронамерен. Доволен. Емпатия. Естественост. Задоволство. Заземен. Игрив. Излъчващ. Изобилие. Интуитивен. Като дете. Красив. Лек. Любящ. Мекота. Милостив. Наслада. Настроен. Натурален. Невинен. Не осъждаш. Нищо за промяна. Обогатен. Открит. Прегръщаш. Приемащ. Признателен. Принадлежащ. Приятелски. Пълнота. Радост. Радостен. Релаксиран. Светещ. Свързан. Себестойност. Сигурен. Сияен. Служещ. Стабилност. Стойностен. Схватлив. Съдържателен. Съчувствие. Удовлетворен. Уравновесен. Хармоничен. Хармония. Щастие. Емоцията любов. Благодарност. Благоуханност. Визионер. Защитаващ. Милостив. Непоклатим. Партниращ. Повдигащ духа.
подхранващ, приветливост, признателност, прощаващ, сладост, смирение, сърдечен, сърдечност, топлота, холистичен, цялостен, чистота, щедър. Емоцията мир. Аз съм безграничен, безскоростен, безкраен, безупречен, блаженство, вечен, да бъдеш доволен, единен, единство, наблюдаващ, невъзмутим, неотстраняващ, неподвижен, осъзнаване, познание, присъствие, пространство, самообладание, светещ, светлина, свободен, свързан, спокоен, спокойствие, съвършенство, тих, тишина, олегнал, уравновесен, центриран, цяло, цялостен, чистота.